Здравейте, уважаеми приятели на бутонките. Вождане за Левски, минути след като сините загубиха от Черно море с 0-1 четвъртфинала за Купата на България. Ясно беше какъв мач ни очаква и точно това се случи. На жребия, като казаха двойката Черно море Левски на Тича, още през декември, горе-долу 98% от феновете на Левски знаеха какво ще се случи на терена. Не крайния резултат, а какво ще се случи на терена, как ще изглежда матча. И за съжаление, очакванията за пореден път се оправдаха. Левски падна в капана, в който доста време хлътва на Тича, буквално хлътва на картофената нива, наречена терен, и не му се получи. Признавам, че съм ядосан много, защото силният старт на Левски и колебливия старт на моряците ме направи оптимист, караше ме да мисля, че Левски ще спечели този двубой. И честно казано се ядосах, защото по един и същи начин Черно море изклаща Левски много мачове поред, особено такива на елиминация за купата, особено когато са във Варна. Всички знаем какво ще става на матча и Левски не може да промени развоя, не може да изненада съперника. Опита да го изненада и избърка, за съжаление. Левски опита да изненада моряците по два показателя. С стартовия състав и с тактиката на игра. Промени и двете при положение, че отборът вървеше. Железното, старо колкото футбола златно правило, а и не само футболно, в спорта, футболните игри, когато отборът върви, смени не се правят, треньора Хулио Веласкес реши да изненада съперника си и експеримента се оказа неуспешен. Сега, след матча, можем да кажем, че експеримента се оказа неуспешен. И за да бъда абсолютно честен, ще си призная, че и аз си мислех, че не е лошо да се направят 2-3 смени въпреки това правило. И когато видях състава, малко повече ми дойдоха промените, но по-скоро ги оправдах. И сега виждам, че не се получи. Много слабо първо по време на Левски. И освен, че промени стартовия състав, когато бе натрупал серия от победи и отличен старт в първенството, Левски промени и тактиката. Промени си играта, която вървеше. Всъщност, може би това е най-големия проблем и причина за загубата. Разбира се, ще кажа някои думи за страхливия съдия Гинчев, но не искам да акцентирам върху него. И за Илиян Илиев ще каже някои думи, но и върху него не искам да акцентирам. Първо говорим защо Левски загуби. Левски започва да играе директен футбол с повече джаскане, а моряците точно това очакваха. Не е това играта на Левски. И в интересите си и в предишни мачове, когато сините са гостували на Тича, заради скапания терен, заради това, че той е лош, за това, че той е картофера нива, за това, че е с по-малки размери и така нататък, и други треньори на Левски са подхождали по този начин. А това е любимото на Черно море. Те казват: добре дошли в капана. Штракват и те бият. Пак по най-болезнения начин, с гол почти в последната минута на двубоя. 4-5 минутки преди последния съдийски сигнал. Левски не си играеше това, което може. Това, което показа в добрите матчи, дори срещу Лудогорец. Да, на Герена, на хубавия терен. Ама трябваше да опита. Не може да биеш Черно море на неговия терен с неговата игра. Абсолютно невъзможно. Макар че, да, матчът беше отворен до края, 1-2. Дори с 10 човека, когато бяха сините, матчът беше отворен. Играеше се на грешка. Играеше се шахмат на картофера нива с дървени фигури. Битка. Мисли се всеки пас. Много тактика в двубоя. Липсваше импровизацията, липсваше фантазията. Левски там е силен. Категорично Левски се подведе по играта на Черно море и загуби, разбира се. Големия грешник е Карлос Охене, който си изкара абсолютно нелеп червен картон 5 минути след като се появи на терена. Няма как в такъв матч, в който една грешка може да реши двубоя, една грешка и другия ще вкара гол, един червен картон и пращаш отбора на майната си. Няма как опитен играч като Охене да постъпи по този начин и не бива да има никакви оправдания за това му действие. Охене влезе и след няколко минутки си изкара директен червен картон, макар и погледнат на ВАР. Ма той е толкова чист, че не мога да гъкнем там, за съжаление. И когато останеш 10 души срещу Черно море, ойде коню ряката. Ходи ги гони моряците. Да, Левски
беше длъжен, тъпо звучи, беше длъжен, трябваше да опита съседни сили и го направи, ама не успя да докара мача до продължение. Колкото и да е тежко с 10 човека да играеш половин, второ по време и после 30 и няколко минути продължения. Ако трябва да гониш и игра на Дуспи, макар че като чуем Дуспи и Левски изтръпваме и така нататък, но това беше вариант. Тя се пробва някоя контратака. Днес нещата генерално изобщо не се получиха в Левски. Почва малко отзад напред сега да въведем ред, защото емоциите са малко повечко. След такава загуба, която вади Левски от турнира за Купата на България, при наличието на дори такъв удобен съперник като Ботев Враца, всички ще го искат на полуфинал в 2 мача. Ети къде е пътя за финала и Купата, ети го пълен стадион с сини фенове. За съжаление и тази година това шоу, този адреналин, тази емоция, тази тръпка се отложи. Минимум за следващата година. И всичко това няколко дни преди дербито. Ясно беше още като започва сезона, това го повтарям милиони пъти, че всички казваха първия мач с Лудогорец ще паднем, после Спартак, Варна, Хевър ще видим и всички говореха за Черно море и ЦСКА. Ето е тази серия. Левски влезе в нея и влезе лошо. За съжаление. Сега можем само да се надяваме, че срещу ЦСКА в неделя на националния стадион от 14 часа Веласкес ще напипа почвата. Трансфери в последните дни при повдигнато настроение дойдоха добри футболисти и изведнъж 22-3 в група става сложно за треньора, който още не познава добре играчите. Веласкес е тук от един месец и малко. Той тъмън позна тези, с които работеше на лагера в Анталия и сега в София на тренировките първите мачове, когато изведнъж дойдоха още играчи. Трудно е да направи стартовия състав. Днес експериментира, не му се получи, футболистите го подведаха. Ядосах си и съжалявам, че един от хората, които го подведаха, е на опитния Георги Костадинов. Той влезе лошо в мача, бавен, тромав, до него Търдин с лош старт, за съжаление. Веласкес избра Джаскачи в средата на терена. Отказа се от това Левски да си владее топката, защото всички си мислят, че лошия терен в натича не позволява да си подаваш топката. Трябва да се рита напред, трябва да се играе директен футбол и ти си прецакваш матча. Прецакваш и собствената игра. С Търдин и с Гошо Костадинов Левски започва да играе с джаскане. А с джаскане и блъскане не мога да ги излъжеш. Натича. Така си получи. И така и с Костадинов и Търдин Левски категорично загуби средата на терена. Черно море си правеше каквото си иска първото по време. Съдята започва да вади картон след картон за първо нарушение. В интерес на истината някои от картоните бяха заслужени. Един-два са леко дискусионни, но проблема не е в това. Проблема е, че на Черно море не даваше картони. Някои повече от картоните на Левски си бяха заслужено жълти. Както и втори път казвам, картона на Охен е абсолютно заслужен червен. Не е в това проблема. Проблема е, че Георги Гинчев страхлив и не може съдя, знаем си го от години. Помним какво направи Мач Левски и Лудогорец на Герена. Не даваше за същото картони на Черно море. За серия от фалове на Левски даваше за по първо нарушение жълт картон, примерно на Сангаре, на Черно море не даваше картони. Това веднага натежава. Затова припомням термина шахмат за този футболен мач. Тук се играе на грешка. Тук всяка лошо преместена фигура праща предимството съперника. И Гошо Гинчев, неволно или не, започва да накланя везната към Черно море. В средата на терена Левски загуби. В защита. За мен там изненадата, че излезе Вандеркап, който не е играл изобщо от лагера в Анталия. Той няма игрова минута, ако не греша. Може да е влезъл на някоя смяна в предишните матчове, но Кристиян Димитров и Макун бяха добра двойка. Много рисковано да разместиш 3 поста от 4 в защита. Влезе новия десен бек към Дем, двама централни на практика нови и ляв бек нов, защото вместо Менкон се появи Цунами. От 4-3 в защита да промениш за толкова важен матч, признавам си, че за мен този матч днес беше по-важен от дербито с ЦСКА. Което звучи странно, може би звучи еретично, но аз често си признавам от тези два мача днес и дербито с ЦСКА, ако ще се дъни някъде Левски, предпочитах да е в неделя, отколкото днес за купата, защото си мисля, че Левски със сегашния потенциал от трансфери можеше да спечели купата на България и да гони до последно. И много ме яд, че загуби.
Три промени в отбрана. 2 промени пред тях в дефанзивен план. Дефанзивните халфове дойдоха много. Пак казвам, ако преди мача ме бяхте питали и видях състава, ще да ви кажа, не е лоша тази идея. Но не си представях, че Левски ще се хвърли на такова джаскане. Да се разборва, да се надбие, както казват борците. Не е това силата на Левски. И естествено не се получи. Марин Петков през първото по време не разбра, че се играл матча. Той един-два пъти пипна топката. Всичко отляво, през Евертон Бала и през Джимили. Те играха прилично, но сами. В градивен план сами. Другите се бият по игрището някъде. Бият се на футболен език, казано, разбира се. Абсолютно нула за Мустафа Сангаре. 2 метра мъж, само пада, само пищи, само се вайка, само изтерясва, фърля маската, беше на ръба за червен картон за протест, за втори жълт. Има жълт картон, играе с ССК Дерби, играеш важен мач с Черно море и тръгна да протестира за някакво съдийско решение. Абсолютно истерично поведение и нищо в градивен план. И така Левски имаше едно положение, което изправи публиката на крака за гол. Шута на Евертон Бала, Пламен Илиев го спаси. Хубав шут от средно разстояние. В обсега на вратаря сравнително. Малко по-въгъл можеше и да влезе. Простете, но това беше сериозно голо положение. Другото ни центрирания, едни надлъгвания около наказателното поле. При статичните положения нищо. Кристиан Димитров го няма с глава. Нито една ситуация с глава Левски не взе. Левски губеше и първа топка и втора топка. През по-голямата част от матча. Срещу съперникът от Черно море, на който това е силата и специалитета, няма как да го биеш. Има аз много късмет. Левски и късмет, за съжаление, са много различни понятия в футбола. По-скоро обратното. Смените, които направи Веласкес, изглеждаха логични. Смени издънилите се опорни халфове, пусна нови на тяхното място и вместо и за 3-4 минутки се видя, че Левски започва да се окопитва. Около 55-60 минута, кога бяха смените. И точно тогава Цунами, добавям само от Цунами, пък отиде средата на терена с Охене, Майкон се появи отляво, което май трябваше така да си започне матча. И точно тогава червен картон на Карлос Охене. Довиждане, матча свършва. Чакаш чудеса от там нататък. Абсолютно чакаш чудеса. Някои индивидуално изпълнение. Напред да вкараш гол и отзад да не сбъркаш. Сбъркаха цялата защита в интересията. При гола на Черно море, хубав гол на моряците. Безработен, направен. Млади момчета го направиха и матч свърша. До края някакви положения. Абсолютната потия. Много е глупаво да паднеш по такъв начин и когато се случва за пореден път, ти става кофти. Аз ядосах много. За трети път го казвам и си признавам. Съдията Гинчев, казах го по Дарик Радио 2 пъти, казах го през стадиона, беше нелепо да е сложен на този матч. Няма как да сложиш второразреден на ръба на треторазреден съдия на този матч. Ясно, това ще е най-дървеният двубой. Още на жребия всички казаха, двойката е Черно море Левски. Ти криеш Кабаков или там който иде. Който и да сложиш те слаби съдиите. Ма поне, че се направят на съдии на някакъв авторитет. Слагаш Гошо Гинчев. Той трагичен на Левски Лудогорец. Оттам па го наградиха, направиха го международен и така нататък. Обезглави Левски на Герена. Оттам скрит, то мина години. Пъй го бухаш от този мач. Той не е свирил голям мач от много време. И го слагаш. Илян Илиев го грабна от първата минута. Дудна. Имаше там едно положение, още 5-та минута от високо се видя, не се видя добре. Вандеркас спря с бодичек един уестер на Черно море. Илян оттам като ги грабна. Обичайните селски номера. Натича е така. Предлагаш гаден терен, публиката псува от първата минута, Илян Илиев и Пеката грабват помощник съдията, четвърти главно от първата минута. И изнервяш, натягаш. Номера на Илян отново мина, но падението му беше голямо, когато се скараха с Майкон. Бих казал, се запсуваха, защото така изглеждаше. Не сме от вчера в играта и на улицата. Изглеждаше, се запсуваха и двамата. Съдията отиде, какво направи? Жълт картон на Майкон, на Илян Илиев нищо. И така се създава гадното впечатление, че Илян Илиев, който е изключително добър треньор и се подписвам с две ръце по това изречение. От най-добрите български треньори, винаги съм го твърдял, но поведението в такива моменти е изключително обидно.
Излиза, че Илян Илиев злоупотребява със служебното си положение. Много фенове на футбола, на водещи отбори, които се конкурират в Черно море, не само на Левски, и на други отбори, стискат зъби за конфликта на интереси от много време. Илян да е национален треньор и треньор на Черно море. И Илян трябва да ги обори, че не е така, ама днес той се заяде с футболист, нали си, който бие тъч пред него и не спря да дудне по съдиите. И накрая жълт за Майкон, няма картон за Илян Илиев. Просто го отбелязвам като епизод, защото когато матч е нервен, когато сме изнервени, тези неща дразнат. Много дразнат. В някакъв по-умрял матч ще го подминем, ще кажем там нещо. Стана някаква тъпотия на тъча. Но в този момент хората си ядосват и с право. Така не може да се прави. Защото после Илян в един подкаст преди месец се оплака директно от публиката на Левски, че не го обичал. Сам да си отговори защо. Това не е за първи път мач на Левски. Илян Илиев е треньор, който направи Левски пред дубъл, когато си тръгна. Като футболист е направил супер неща. И пак казвам, много го уважавам като треньор и уменията му и днес. Илян Илиев беше по-добрият треньор, за съжаление, защото Хулио Веласкес ми е страшно симпатичен и много е боли, че днес не успя. Яд ме е, че Веласкес ще получи първите си остри критики. Ние сме царе да отписваме всеки от един матч. Хулио Веласкес е добър треньор. Бих казал, много добър треньор. Само, че ако сега и от ЦСКА загуби, естествено и нормално, вълната от негодование към него и към отбора ще се увеличи, ще се отприщи. Има много хора, които не харесват това, което се гради в Левски. Те с пълно основание ще викат какъв е той. Ние сме царе да викаме какъв е той за абсолютно всичко и да отричаме. Затова още от сега ще кажа, че въпреки критиките към треньора за промени и за всичко това, за мен Веласкес е добър треньор, работив и Левски има добра селекция. Отлична селекция има за българските стандарти, за тези финансови възможности. Въпросът е обаче сега при този голям избор на играчи да се намери титулярния състав, да се намерят, да са наясно първите смени, да има един кръг от 14-15 футболисти, които ще изнесат сезона до края. Защото сега си паднало Черно море аути за купата. Само, че за първенство си втори и водиш с много точки пред Черно море и Ботев. Дай да ти дерби с ЦСКА, то е 1x2. Може да го спечелиш за щастлив, може да го загубиш. Каквото и да стане, може да завършиш наравно. Каквото и да стане, голямата цел, защото още е февруари, айде в неделя вече ще е март месец, живот и здраве. Много време има до края. И Левски няма право да се скапва, защото голямата цел е класиране в Европа. Да, през купата беше супер. Много исках да видя Левски на финал за купата на България. Море от сини фенове на националния стадион и Левски да дигне купата, ама няма да стане. Ще стиснем зъби за пореден път. Но по никакъв начин не бива да се катурва колата, защото има още много път да се извърви. Тепърва този отбор да се прави идеята е този отбор да влезе в Европа задължително. Всичко друго ще е провал вече, тежък. Този отбор да влезе в Европа, да влезе не през бараша директно и да е готов на лятото за по-прилично, да не използвам силни думи, присъствие в Европа. Това е идеята на това, което се случва в момента. Загубата за купата е болезнена крачка назад. Много болезнена крачка, много назад, защото сезона за пореден път на Левски ще излежа нулев, ако не стават някакви чудесата на чудесата и Лудогорец не е шампион. Забравете, няма как да стане. Гледате съдиите, гледате организацията, гледате обстановката, гледате за какво става дума. А и Левски не е готов, ясно. Левски ще се правите първо. Въпросът е как ще се направи, как ще се напаснат тези футболисти. Така че да излежат по-добре днес, Левски не излежеше добре. И за да бъдем честни, съдията не е виновен за това, че съдията беше слаб. Той си е слаб, той е мижев. Тези, които са го сложили, са виновни, защото той не е за този матч. Но дайте да си кажем честно, съдията не ни е виновен днес за това, че Левски загуби. За съжаление, го казвам. Защото иначе на Лев се оправдаем с него. Слаб горки, ама не е виновен толкова. Илян Илиев може да го критикуваме за много неща и за поведението му на терена отбора му излежа в такъв матч, дървен, джаскаш, блъскаш се, добре. Излага Левски пак, факт. Кара си гола, хубав гол с комбинация, чист гол. Не е някой там центриране, корнер и така нататък. Левски не си игра играта. Завършвам тези бутонки, защото и за вас, ако сте от Левски, сигурен маче да ги гледат и за мен да говоря. Ядпе. Мраза да се губят такива мачове, в които може да спечелиш и които са магистрално важни. Защото знам какво недоволство от прищи и как хората ги ядат. Всички ни ядат, но това е. Станалото, както добре знаем.
Публиката на Левски беше повече от тази на Черноморе. Празни седалки на Тича в техния сектор. Лескарите там, работен ден, никакъв, пътуват хората от София, от цяла България, много лескари във Варна, за съжаление, попарени. Затова винаги ме наяд как феновете пазят отбора си, подкрепят го и накрая страдат поради куп фактори. Днес, за пореден път, за поредна година, Черноморе и Левски играха на Тича и отново по един и същи начин Черноморе победи Левски. До кога сините сами ще се вкарват този капара, няма те да измислят нещо в различни треньори и селекции. Нямам идея, но дано да е скоро, защото така наистина нещата изглеждаха нелепо. Пропуснах, може би да кажа, чуда си пропуснах, че дебют направи Карл Фабиен. 2-3 нелоши включвания отдясно, ама той влезе в тъпата фаза от мача, когато Левски беше с 10 човека, даже после го пробваха и централен нападател. Чувам, че и там можел да играе. Сангаре мен все повече ме разочарова. Факта, че Преслав Бачев го няма, много хора казват защо. Го пратихме във Враца и така нататък. Факта, че Алекс Колев се възстановява от операция. Ако ще се прави някаква рискова промяна за ЦСК и за другите мачове, според мен Сангарето могат да остават малко на пейката, да се тюхка и да се чуди какво му се случва, защото изглежда глупаво го стане нападател в такива мачове, в които нищо не прави. Не стига, че го да оставя САЩ вратара не мога вкара гол и се чуеш кога ще вкара гол. Да, прави асистент и тича, бори се, ама днеска ме води. Не мога така лигава история в такъв мъжки мач, когато срещу тебе са излезли войници от Черноморе и ти предлагат такава битка и ти я снариш като някаква мома там и само те ще пъти да падаш и я ставаш. На Левски му трябват освен футболисти и характери. Левски му трябва лидер. Днеска не видях лидер в отбора. Имаше опитни играчи, лидер не видях в отбора. От тази цялата селекция Цунами си е капитана, той е стълба на отбора, но ще трябва някакъв офанзивен план да казва аз съм. И дано някой скоро да се оформи като лидер, защото Левски го чакат само трудни матчове, всички играят така като бесни срещу Левски. Доказа го днес и националния селекционер. Това е. На моменти нещата изглеждат, сякаш всичко е срещу Левски. В такъв момент сами трябва да си помогнем, да се стегнем, да не се вайкаме, защото следващия матч е само след 3-4 дни. Купата замина, живота продължава, както обикновено. Благодаря ви, че днес сте гледате. 87-та минута моряците са напред в резултата и поне първоначално не изглеждаше, че има какво да отмени това попадение. Черноморе усети своя момент, Илян Илиев освежи своя състав, Виктор Попов се включи в нападението, а юношата на Ботев Димитър Тонев карва на празна врата. Свръхуморения Левски след червения картон на Карл Сухене може би издъхна в последните минути от редовното време. Може би силите на сините приключиха. Вижте коридора, който Виктор Попов атакува. Цунамия, човека, който ми се струва поне на мен, че трябваше да проследи Виктор Попов, но не го направи. Тук изключителна енергия днес от Джеват Ел Джимили до последния възможен момент. А ето го и последния момент. Ботев, Враца и Черноморе са първите два отбора, които достигат полуфиналите в Сезам Купа на България.